Здравей и нека да видим какво имат да ти кажат таро карти и за какво се отнася тази енергия, която те ти пращат. Таро карти искат да ти кажат, че ти имаш вътрешни и външни противоречия и спорове с хора около тебе. Това може да са твоето семейство, това може да бъдат и също колеги от работа. Таро показва, че ти защитаваш така доста добре своите лични граници и се отбраняваш добре. Така, информацията от потока от таро карти за теб е: спри да седиш зад своите ограничения. Спри да седиш зад своите ограничения. Да, ти се чувстваш добре така, да, ти се чувстваш предпазена, но за да стигнеш там, за където си тръгнала, е нужно само да махнеш грешните ти убеждения и да направиш крачка към това, за което мечтаеш от дълго време и за тази промяна, която искаш да дойде в живота ти. Таро ти казват, че ти трябва да избереш нов път към любовта, нов път към това, как да обичаш и как да изразяваш любовта си. Някъде ти си се тръгнала от любов, която не е била твоята, от любов, която не е задоволявала твоите нужди и по някакъв начин не е отговаряла на това, което си искала. Няма нищо лошо в това. Пътя е добър. След като си тръгнала, върви по него. Или сега ще го решиш това нещо и ще тръгнеш по него. При всеки различно се отиграва според ситуацията. И помисли добре в любовта, в пътя ти към любовта, на какво даваш приоритет, на какво ти даваш приоритет, къде си концентрираш, къде? Повече в партньора си или повече в твоите усещания и чувства? Къде? Чувстваш се наранена? От какво се чувстваш наранена? От какво се чувстваш наранена? Попитай себе си. Отговори си честно и тогава ще можеш ясно и точно да сложиш твоите приоритети в любовта. Защото когато ние тръгваме с идеята, че искаме нещо от любовта по някакъв наш начин, тогава ние най-много се чувстваме наранени, обидени и неоценени. Да кажем така, в позицията на жертва. В никакъв случай не казвам, че Таро показва, че ти си в позиция на жертва. Не е така. Но ти избираш нов път към любовта. И този нов път към любовта е добре сега да го приоритизираш, за да можеш да видиш къде даваш повече, къде даваш по-малко, къде ти не си направила и не си приоритизирала нещата, които искаш за себе си, за да може партньора да знае как да се отнася и как да продължат вашите взаимоотношения. За лично четене може да ми пишете, за да ви изпратя повече информация. Това е общо четене на таро карти. Може да не отговаря за всеки. За персонално лично четене, както казах, услугата се заплаща. Благодаря на всички, които ме следват. За мен е удоволствие. Ще се радвам на вашите коментари под видеото. Прекрасен ден ви пожелавам!